Камион КамАЗ с турпи. Ето го, задава се. Задава се. Тук е много стръмно. 99% наклон. Ето е, сега ще видите тук. Лекичко. Браво. Браво, добре се справяш. Уху. Ето. Гледайте как слиза тук. Внимателно, почти да закачи доле. Бронята почти му закача. Браво, идеално, идеално. Перфектна работа. Отлично, отлично. Евала, евала, браво на те.